Здравейте! Ще гледате интервю на Дневник с Виктория Василева. Тя е заместник-председател на парламентарната група на Има такъв народ. Аз съм Златина Захирова, репортер съм на Дневник и ние се намираме в офиса на Има такъв народ в НДК. Ще започнем от нагласите ви за следващите избори, за следващия парламент, по-точно, защото вече е ясно, че ще бъдат 2-1, като датата на парламентарните избори и на първия тур на президентските ще бъде на 14 ноември. Какви ще са целите на Има такъв народ за следващия парламент? Целите на Има такъв народ ще продължат да бъдат същите, каквито бяха и в този парламент. Нашата основна цел е да продължим да бъдем честни и откровени с хората и да казваме истината, защото силата е в истината. Това има ли по-конкретно измерение като обещания към избирателите? Това, което обещахме и на старта на предишната кампания, беше откровеност. Откровеност и честност в това какво се случва и това, което се случва зад камерите, да се случва и пред камерите. За съжаление, мисля, че Има такъв народ бяха единствените представители в парламента, които имаха едно и също поведение в пленарна зала, пред медиите и в кулуарите на парламента. Докато останалите и лидери, и представители на политически партии имаха едно говорене, когато бяха на разговори с нас, друго говорене пред вас, пред медиите, трето говорене в кулуарите. Това раздвояване и разстрояване на личностите на нас не ни харесва и ние ще продължим да си бъдем такива, каквито сме истински, шарени, различни, макар и неодобрявани в много отношения от нашите колеги, но като казвате, това е едно проучване на MarketLinks и на BTV от края на август месец отреди трето място на Има такъв народ при следващи избори според подкрепата на електоралните нагласи и връщат ГЕРБ на първо място. В този дух обмисляте ли лидерът Слави Трифонов да се върне в кандидат-депутатските листи, за да може да се увеличи подкрепата? Това е въпрос на политическо решение, на решението на политическото ръководство. В момента текат процедури по номинации в всички области. Те първо ще решаваме водачи на листи и всичко останало, така че много е рано да говорим за тези неща. Освен това, последния път за вторите избори на 11 юли Слави много ясно заяви защо не иска да бъде водач на листа, защото означаваше по този начин да подведе хора. Понеже казвате, че политическо решение... Както много други лидери го правят. Понеже казвате, че политическо решение, вие също сте част от политическото ръководство. Има ли такива разговори по тази тема? За връщането на лидера? В момента предстоят тези разговори, все още не са започнали. Можем ли да очакваме други по-ключови промени в листите, като например оттегляне на сценаристите от водаческите места? Сценаристите едва ли, но от нас може да очаквате всякакви решения, защото ние сме изключително гъвкави и се опитваме винаги да отговаряме на обществените очаквания и да бъдем в синхрон с това, което хората очакват от нас. А по-конкретно какви измерения има това? Знаете ли какви очаквания имат хората към вас? Ами да, защото вие споменахте социология, но за мен е истинската социология срещата ни с хората. И когато си изправиш очи в очи без значение дали са наши членове, симпатизанти или просто обикновени хора, от тях винаги можеш да научиш много по-голата истина, отколкото това, което ти казват социологическите проучвания. Но понеже това е все пак и форма на уговорени срещи и хората знаят къде могат да ви намерят, това не затваря ли политиците в даден балон, ако се срещат и получават обратна връзка само от избирателите? Не, защото ние не се ограничаваме само в срещи с наши членове и симпатизанти, а ние посещаваме и различни тържества и инициативи и мероприятия в различни населени места, които не са организирани от нас. И там виждаме как ни посрещат хората. А разпознават ли ви? Разпознават ни хората и според мен тяхното отношение не се формира вече от това, което им казват от телевизора. А като че ли хората са започнали да полагат усилия да разсъждават, да мислят. Или да четат Фейсбук? Не знам. Според мен Фейсбук е нужда с две острията. Както е място, където много бързо могат да стигнат политическите послания до много повече хора, така е и място, в което се създава изключително добра и хранителна среда и за фалшиви новини, и за изкривяване на действителността. Но именно то е ключово място за политически заявки, действия от страна на Има да, такъв народ. Да, факт е, че поне по-младата част от българите спокойно може да кажем, че живеят във Фейсбук.
Така че съвсем нормално е да ползваме и тези канали за комуникация. И Фейсбук, и Инстаграм, и всички останали социални мрежи. Но и така да подхранвате средата, която казахте, че е нож с две остриета. Ами не, ние се опитваме винаги, когато излъчваме някакви послания, било той през Фейсбук или през други социални мрежи, те да не водят до изкривяване на истината, да я показват такава, каквото поне ние виждаме. В какво сгреши има такъв народ през последните няколко месеца? А може би сгреши в това, че реши да бъде принципна и честна политическа партия до край. А това означава ли, че не, тя няма да бъде честна и принципна политическа партия до край? Ами не, не означава, за това ви казвам, ще продължим да си бъдем честни и искрени с хората, защото, както не веднъж съм имала възможност да кажа, в политиката компромисите са необходими, но не са задължителни. Но не казахте ли, че е било грешка това, че е било... Не, казах, че беше грешка в тази конфигурация и в начина, по който го направихме, може би от това в момента плащаме политическата цена. За това, че останахме неразбрани от това, което ние поискахме и от това, което другите чуха от нас. Като казвате... Като говорим за грешките и за неразбирателството, на няколко пъти Демократична България, Изправи се БГ, ние идваме... че виждат теми, изказвания, действия, които са индикация за сходства с ГЕРБ и ДПС. Виждате ли партньорство с тях за бъдеще? Първо с ГЕРБ и ДПС. Преди да ви отговоря на този въпрос, обаче ще се върна на предишния си отговор за грешката в това, че сме продължили да бъдем принципни до край. Казвам, че може би е грешка, защото кой може да каже със сигурност кое беше правилното решение? Къде са разписани правилата в политиката, кое как се прави? Затова, примерно, в началото много не приемах така с добро око, когато лидерите на другите политически партии много така менторски, назидателно казваха, това не се прави така, това не се прави така. А кой казва как се прави? Има ли учебник, има ли процедурни правила за това как се съставя правителство? Как се води диалог с други политически партии? Не. Понякога трябва да създаваш правилата. Ние се опитахме да покажем други правила. Очевидно, те не бяха възприети и може би за това в момента ние плащаме тази политическа цена на това, че сме обругани и охулени от всички. Като че ли много бързо всички забравиха ГЕРБ, чекмеджетата, кюлчетата, пачките. Много бързо има такъв народ, стана удобния враг. Бих странявала от такива генерални изводи, но за това е въпросът и важен за бъдещите действия. Виждате ли, склонни ли сте на промяна в промпозицията си до сега? И понеже ме питахте за мнозинствата разбирателство и за това, което, с ГЕРБ и ДПС. Което така, имало било знаци. Много е, поне според мен е много вредно в политиката да се работи с усещания. В политиката трябва да се говори с факти. Факт е, че в това Народно събрание, по всяко едно гласуване, без значение дали е било по проект за решение, закон или нещо друго, виждате, че винаги мнозинствата бяха абсолютно различни. Много рядко имаше едни и същи мнозинства по един и същи, по два различни въпроса. По същия начин аз мога да кажа, че в понеделник заседанието на Комисията за контрол на службите беше провалено поради неприсъствието на депутатите от ГЕРБ, ДПС и Изправи се БГ. Това означава ли, че Изправи се БГ работят с ГЕРБ и с ДПС? Подобен род разсъждения, кой как гласувал в зала, че това е, виждате ли, доказателство за взаимодействие. Но това и са индикации, защото може да няма директна коалиция, но това тя са индикации за позицията на политическата партия по конкретния проблем. Това съвсем не означава взаимодействие с съответната политическа партия. Но понеже казахте факти и аспектите, които бяха посочвани като сходство в действията между ГЕРБ, ДПС и Има такъв народ, беше критикуването на министрите от служебното правителство, съвместното внасене с ДПС за подписи за създаване на комисия за местността Буджака, както и заради това, че ДПС бяха поканени на разговори за приоритетите. Такива действия как да бъдат тълкувани? Ще започна пак с един факт. Както в 45-то Народно събрание, така и в 46-то Народно събрание, единствено Има такъв народ не е предложил нито една анкетна комисия, но подкрепи създаването на абсолютно всички анкетни комисии и участва във всички тези анкетни комисии.
Когато беше създадена анкетната комисия за Росенец, ние естествено приветствахме, гласувахме, участваме активно в тази комисия. Когато от Движението за права и свободи решиха да създават комисията за Буджака, те минаха и попитаха всички дали ще участват в такава комисия. Първите хора, с които ние разговаряхме, бяха Демократична България и ги попитахме за вас това има ли проблем? Те казаха, не, няма никакъв проблем за нас, комисия по Буджак. Единствено с тази цел сме се съгласили да има и такава комисия. То тъй като всички ни учеха, в парламента, как парламента е мястото, в което трябва да се извади всичко на масата, трябва да излезе цялата истина за всичко. Окей, нека да излезе цялата истина за всичко, включително и за Буджака. Виждате ли разлика обаче в самия акт, защото и Демократична България са гласували в подкрепа на създаване на комисия за Буджака, но сякаш ключовия нюанс беше подписите за внасянето въобще на такъв проект. Каква е разликата между това да подпишеш и да гласуваш за нещо? Има ли такава разлика? Какъв ще бъде знак, ако подпишеш, а не гласуваш за нещо? Кога си бил честен и откровен? Когато си го подписал или когато не си го гласувал? Това са... Влизаме в едни ужасно такива елементарни разговори, буквално в хипотезата на поговорката да търсиме под вола теле. Това е точно търсиме под вола теле. Но да ви върна тогава към въпроса изначалния. Съвместни действия с ГЕРБ и ДПС в следващ парламент възможни ли са? Съвместни действия зависи какво разбирате под съвместни действия. В край на краищата в пленарна зала вие виждате, че когато започне гласуването без значение дали е законопроект или е някакъв друг акт на Народното събрание, оттам на сета вече ти нямаш контрол върху това кой как ще гласува. Всяка политическа партия си взима решение сама за себе си дали ще подкрепи даден политически акт или няма да го подкрепи. Така че много моля да не се предпоставя от сега кой как би гласувал в пленарна зала по даден въпрос. Другият въпрос е дали ти би търсил съдействието на определени политически партии, за да се случи нещо в пленарна зала. Бихте ли търсили съдействието на ГЕРБ и ДПС, за да се случи нещо в пленарна зала? Едва ли бихме търсили съдействието на ГЕРБ и на ДПС извън проблеми, които наистина да знаем, че са изключително важни за държавата ни като такава. Това не е ли... Неща, които са общо национални като интерес. Това не е ли стъпка назад от категоричното им изключване, което беше водещо до сега? Включително и по дебатите по бюджета и бюджетите надолу и на залка. Това означава ли, че само защото, примерно, ГЕРБ и ДПС са подкрепили дадено предложение за бюджета, ние не трябва да го подкрепяме само защото трябва да сме различни от тях. Тук говорим наистина за неща, които са от общ национален интерес. Пак говоря, става въпрос за гласуване. Кой как ще взаимодейства с политическите партии зависи от много други неща. Зависи от конфигурацията на следващия парламент, зависи от мнозинствата. Така иначе очевидно е, че вече няма да има толкова огромни мнозинства, с които разполагаха включително и ГЕРБ, макар и под формата на коалиция. Мнозинство между Има такъв народ и ГЕРБ възможно ли е? Не мисля, че е възможно такава коалиция. Мнозинство между Има такъв народ и ДПС възможно ли е? Мнозинство или коалиция, за какво говориме? Мнозинства в парламента може да има най-различни по всеки един въпрос. Изначално коалиционно? Коалиционно не. Коалиционно не. От днешна гледна точка, смятате ли, че трябваше да водите преговори за общ кабинет преди да обявите първото правителство? Пак ви казвам, сега, ако разсъждаваме на тема грешки, кой какво е сгрешил, едва ли ще бъдем достатъчно точни, защото наистина никой не може да ви каже кое беше правилното решение в онзи момент. Не на база учебник, но на база преживяното и поуките от него. Нали това се казва, че който греши два пъти по един и същи начин... Не мисля, че сме сгрешили два пъти по един и същи начин. Това, което ние направихме, беше да излезем и да кажем, че искаме да поемем отговорност да управляваме, макар и с мнозинство. Добре, по-конкретно. Хипотеза. След следващи избори Има такъв народ получава мандат, за да съставя правителство. Според сегашните заявки за раздробен парламент и след 14 ноември, как ще постъпи Има такъв народ? По същия начин както до сега или не? При всички положения сме си извлякли поуки от случилото се в този парламент и от начина по който вървяха преговорите за съставяне на правителство. При всички положения тези преговори ще потекат по много по-различен начин. Какъв? Най-малкото ще бъде по по-открит начин.
Защото виждате, че в сегашния парламент, особено покрай преговорите за правителство на Има такъв народ, вече накрая нещата опираха до дума срещу дума. Ние казвахме как са протекли разговорите, другите казваха как са протекли разговорите, но след като те са проведени, не са проведени в присъствието, включително и на медиите, ако щете, всеки имаше възможност да интерпретира това, което се е случило на тези разговори. Затова, може би, малко повече прозрачност при следващи избори би ни помогнало на всички да не допускаме същите грешки. Прозрачност в смисъл на това да се случва всичко пред медиите или, как да кажа, готовност за по-открита стъпка към събеседника, защото модела на общуване сякаш до сега беше, ние предлагаме това, ако искате го подкрепите, ако не, напротив, толкова по-зле за вас. Ето пак за това казвам, че може би проблема е, че същинските разговори, които провеждахме в парламента, не бяха в присъствието на медиите, за да видите как протичаха тези срещи. Защото честността предполага да си еднакво честен и към хората, с които говориш, които търсиш за партньор, и с медиите, хората, които очакват да чуят от вас какво сте се разбрали. Но модела беше, когато си откровен и си честен само с партньора си, а решаваш да бъдеш различен отвън, това вече нарушава наистина политическото доверие. Но модела все така беше. Партньорите виждаха правителството малко преди медиите. И това, естествено, според мен поне е логично, изисква време и за тях да се запознаят с това, кой какъв е, и следварително да реагират. Знаете ли, много е такава странно, промяна не много може. Много е странно, защо в 45-я парламент, когато Има такъв народ, имаше 51 депутата. Всички правеха и невъзможното да се опитват да ни убедят как трябва на всяка цена да направим правителство. Всички се страхуваха от втори избори. Тогава някак си не беше проблем да предложим правителство с 51 народни представители. Изведнъж в 46-то народно събрание се оказа, че е проблем да представим правителство и да предложим такова, когато имахме все пак, макар и с малко, но повече народни представители. Аз не коментирам дали е проблем или не. Каквото и да е, правителството на него му трябва подкрепа на определен проблем, брой защото хора. Проблем, защото не можеш в една конфигурация, само изхождайки от собствените си страхове, да смяташ, че едно нещо е нормално. А след това, когато вече си преодолял тези свои страхове, решаваш, че това същото нещо вече не е нормално. Нямаше нищо ненормално в това ние да предложим правителство. Да, окей, то не срещна подкрепа, не срещна разбиране. Дали е било заради начина, по който беше направено? Дали е било заради хората, които са били предложени? Всеки има своите мотиви. На въпроса в хипотеза, в която Има такъв народ, след 14 ноември трябва отново да предложи правителство. Ще го представи ли първо на партньорите? Ще го обсъди ли предварително с партньорите, така че да имат време те да се запознаят с кандидатурите, с тяхното минало, с тяхното настояще? Или ще бъде отново такъв модел, какъвто беше това, и досега? Това, което със сигурност мога да ви кажа, че нещата ще бъдат по-различни. В какъв аспект? Нещата ще бъдат по-различни. Защо не ми давате конкретика? Защото не мога да ви дам конкретика, защото тази конкретика зависи от много други условия. Какви? Ами от това каква ще е обстановката в Народното събрание следващо. А вътрешно партийни? Не, вътрешно партийни никога не си променяме мнението спрямо външния свят. Ние сме си такива, каквито сме си, и винаги ще си бъдем такива, колкото да не им харесва на някои хора. Смятате ли, че Има такъв народ трябва да се раздели с имиджа си, че е лидерска партия? Първо не смятам, че Има такъв народ е лидерска партия. Това, че има ли, да познавате ли партия, в която да няма лидер? Всяка партия има лидер в край на краищата. Не става въпрос за това да няма лидер, а да не остава впечатлението, че не, стъпките и ходовете защо, на партията защото, се водят от волеизявленията на лидера. Да, само че тази партия не беше създадена за да обслужи желанията на един или друг човек, а тя беше създадена заради една кауза, каквато беше проваления референдум от 2016 година. Тоест, хората наистина бяха поведени около тези идеи, а лидерът е просто функция на тази идея. Но вече мина достатъчно време, за да се видят и някои показатели. Как се обявява първото предложение на правителство, как се изказват общи тези на партията, минават безкрайно често през публикациите във Фейсбук на лидера на партията. Затова ви питам дали има обсъждания в партията за промяна на този начин на представяне на взетите решения, което неминуемо води до това усещане,
че решенията се взимат еднолично. Не, просто поради простата причина, че Слави Трифонов е изключително популярен и особено в социалните мрежи, най-бързо и най-лесно всяко едно послание може да стигне през неговия профил. Това съвсем не означава, че това е лидерска партия. А иначе как се взимат решенията в такъв случай? Обсъждаме, караме се и накрая решаваме. Нищо по-различно, отколкото всяко едно... Понеже ми поискахте сравнение, мога да направя с по-стара партия БСП. Те си имат органи и винаги изказванията от тях са: ще направим вероятно това, но първо ще го консултираме с Националния съвет, там има гласуване и след това вече се изборяват решенията 1, 2, 3. Има такъв народ, не изглежда да има такава структура. Ми да, защото нямаме намерение да бъдем като Българската социалистическа партия. Ние предпочитаме да бъдем много по-гъвкави и много по... как да кажа, неограничени в някакви тясно партийни структури, процедури и така нататък. Ние сме свободни хора и начинът, по който взимаме решенията, винаги са продиктовани от нашата вътрешна потребност нещата да бъдат ясни и открити, а не да се криеме зад решение на колективни органи. Тоест, изключвате възможността за по-структурираност на начина на взимане на решенията? Напротив, ние сега имаме за структуриран начин на взимане на решения, защото имаме Национален съвет. Много от нещата, които се случваха в парламента, сме обсъждали на заседание на парламентарната група. Нищо не е решавано просто така. След като се видя, че в настоящия парламент между партиите на протеста, към които знаете се числят, има такъв народ, Демократична България, Изправи се БГ, ние идваме, има по-скоро раздор, отколкото разбирателство. Продължава ли има такъв народ да гледа на тях като на бъдещ потенциален партньор или вече няма ход назад? Ами за разлика от другите две партии, които споменахте, ние не сме се карали с тях. Те бяха тези, които започнаха да обиждат и те са тези, които през цялото време всъщност ни обиждаха. Ние никога не сме си позволили да обидиме с нищо, нито Майя Манолова, нито Христо Иванов, нито някои от другите лидери. Размяната на острите реплики беше двустранен процес. Никога не е започвало от нас. Това има ли значение? Ами да, има значение, защото в край на краищата това е съвсем естествено, е когато от всякъде започнат да ти нанасят удари, съвсем нормално е да се опиташ да се защитиш по някакъв начин. Малко звучи на дай си ми куклите, не нанасите парцелките. Не, напротив, защо в край на краищата вие как ще се чувствате, ако от всякъде ви бият, а вие да седите да мълчите, ми тогава какво ще си помислят хората за вас? Че обичате да бъдете боксова круша ли не? Какво говори това за евентуално бъдещо разбирателство с партиите? Това означава, че всички трябва да се замислят върху това какво не са успяли да направят в този парламент. И защо не са успяли да го направят. И дали част от тези грешки не са в тях самите. Затворена ли е вратата на има такъв народ? Защото ако винаги обвиняваш само другите, а никога не поглеждаш собствените си грешки, си обречен отново да ги повтаряш. Затворена ли е вратата на има такъв народ за партиите на промяната от тук? Разбира се, че не е затворена. За кого е затворена тогава вратата на има такъв народ? Тя е била винаги затворена за ГЕРБ и за ДПС. Нищо по-различно от това, което винаги сме казвали. А ще можете ли да водите преговори с партиите на промяната след досега случилото си? Ами мисля, че и те са озряли вече за промяна в начина, по който се води диалога, така че се надявам наистина на по-различен разговор след следващите. В досегашните ви преговори за правителство сякаш пролича, че най-харесвате начина на водене на разговори с БСП. Това може ли да означава съвместни действия в следващ парламент? В интерес на истината, по време на консултациите, включително и за приоритетите, точно Българската социалистическа партия се държаха, как да кажа, най-конструктивно и най-адекватно от всички останали. Те идваха и с тях бяха обсъждани съвсем конкретни измерения на тези приоритети. Какви политически действия следват от тази констатация? От тази констатация следват изводи, че с БСП може да се работи. Под каква форма вече това нито аз мога да го реша в момента, а и в край на краища това ще зависи от включително от мнозинствата, които биха могли да бъдат формирани в следващия парламент. Коалиция с БСП? Но с БСП може да се работи.
коалиция с БСП? Коалиция нямам представа. В смисъл не мога да ви кажа със сигурност коалиция в момента, защото наистина трябва да спрем да гадаеме, а да стъпваме на реални факти и те ще бъдат ясни след 14 ноември, когато минат изборите. Едно едва ли сериозна политическа сила, каквато има такъв народ, би си правила конкретните сметки, разчети и прогнози, след като види резултатите от изборите? Всяка партия си гради. Не, но не знам защо толкова се плашиме от правителство на малцинствата. При положение, че дори в Европа има поне 3 или 4 страни, за които се сещам, които в продължение на много години продължават да се управляват от правителство на малцинствата. Тоест, проблема не е в формулата. Каква ще бъде формулата? Дали ще е правителство на малцинство, дали ще е коалиция, дали ще е всеобщо, как да кажа, консенсус в пленарна зала и всичко. По-скоро зависи от това хората, които взимат политическите решения, кое ще сметнат за правилно и за това, което най-много удовлетворява тяхните собствени претенции. Не приемате ли тезата от практиката, че плаващите мнозинства са възможност за прокарване на интереси по неясен начин? И като правите сравнението с европейски държави, има много други неща, по които нямаме сходство с европейските държави, за да отлъчим, за да отличим това. Как гледате на тезата, че плаващите мнозинства са предпоставка за прокарване на интереси, лоши интереси? Ами, не знам дали... В смисъл, не мога да кажа със сигурност дали е така. Защото всяко едно действие си зависи от хората, които го извършват. Дали пък тези, които твърдят подобно нещо, не изхождат от позицията на собствения си опит. Т.е. те са го правили, може би, вече това и за това знаят, че по този начин се прокарват определени интереси. А когато човек е добронамерен и е почтен в намеренията си, не мисля, че този тип плаващи мнозинства биха могли да бъдат проблем. В този контекст ви върна към темата ГЕРБ още малко. Вчера в интервю за Нова телевизия на въпрос към Тома Биков, дали ГЕРБ и Има такъв народ могат да излъчат стабилно управление, Тома Биков отговори: всичко би могло да се случи, но ние в момента не сме в такава ситуация. Вие виждате ли такава ситуация? Каква ситуация? Да излъчим съвместно управление с ГЕРБ? Стабилно управление с ГЕРБ. Не мисля, че това е възможно. Тогава ще ви насоча към нов политически играч. Напоследък много се говори за политически проект на министрите от служебното правителство на икономиката и на финансите Кирил Петков и Асен Василев. Как ще се отрази такъв евентуален политически проект на Има такъв народ? Първо, ние не знаем със сигурност какви са реалните намерения на тези двама човека. Дали ще направят собствена партия, дали ще се включат в друга. Някой знае ли? Може ли да каже със сигурност какъв ще е този проект? Хипотезата е Има най-различни хипотези. Всеки в една демокрация е свободен да пробва своите сили на политическия терен. Само че, знаете ли, че познавам страшно много хора, които смятаха, че лесно се прави партия. Да, партия се прави лесно, само че партия трудно се изгражда и трудно и се изгражда лице на тази партия. Така че, ако объркаш етапите от това производство, тогава, може би, резултата не е това, което ще се очаквали включително и тези хора. Критикувате ли по някакъв начин Кирил Петков и Асен Василев? Според мен бяха подпомогнати в създаването им на този образ на поредните спасители, на поредните хора, които ще оправят всичко. Това не е големия проблем на българите, че винаги чакаме някой друг да дойде да ни оправи. Ами то това беше нагласата и към Има такъв народ. Ами не, напротив, ние не сме обещавали на никой, че ще оправяме всичко и че ще ги спасяваме. Напротив, ние бяхме единствените, които казахме, че ще бъде много трудно, ще бъде много тежко. Аз включително по време на нашата кампания съм цитирала неведнъж думите на Чърчил, че не им обещавам нищо хубаво, обещавам им само кръв, пот и сълзи. Защото точно това ще е необходимо, за да можем да изчистим всичко това, което се е насложило в последните 30 години като управление. Заплаха ли е проектът на Кирил Петков и Асен Василев? За Има такъв народ? Да. Не, категорично. Защо не? Защото виждам
Кои са хората, които... които ги подкрепят? Това са определено хората, които са повече в кръга на избирателите на Демократична България. И много странно от дясно в ляво, включително и хора разочаровани от неспособността на БСП да бъдат сериозната лява алтернатива. Но ако се върнете към наблюдението за надеждата за промяната, те биха могли да са олицетворени и на това, и в този смисъл да взимат гласовете и от избирателите на Има такъв народ, защото вероятно има разочаровани избиратели и на Има такъв народ. Със сигурност има разочаровани избиратели на Има такъв народ, но според мен смисъл... те не са толкова много. Защото, пак ви казвам, ние не сме обещавали на хората, че нещата ще се случат бързо и лесно. А и според мен хората ще оценят това, че ние бяхме принципни и почтени до край. А този извод го правите отстъпили. Пак на база на срещите си, да, на база на срещите ни с хората. И това е по-обективно според вас от социологията? Това, което радва хората, е, че ние не сме ги излагали, това, което казахме, това направихме. Пак да ви върна към поуките от настоящия парламент и към подхода към бъдещите партньори. Пак в хипотезата, в която Има такъв народ получава мандат за съставяне на правителство, последния предложен състав ли ще бъде отново или може да се откажете от някои номинации? Опитвате да предполагаме неща, които са абсурдни да говорим за тях на този етап. Още не е приключило това Народно събрание, дори не е стартила предизборна кампания. Вие искате вече да ви обявиме следващия кабинет. Като полуки. Не искате кабинета да се случи по друг начин. Защо очаквате сега да го... Аз нищо не искам. Аз само питам. Да анонсираме предварително. Като полуки и като нагласа, защото имаше конкретни фигури, които бяха особено коментирани в общественото пространство. Ако така честно да говорим с имена, фигурата на Петър Илиев, който беше първо предложен за министър на правосъдието, после за министър на вътрешните работи. Кое не разбрахте от отговора ми, че сме си взели полка от всичко, което се е случило до тук? Разбирам го като обща разстановка, но искам конкретика. Ами няма как да има конкретика на този етап, защото е прекалено рано да има каквато и да било конкретика. Обсъждане ли е в партията неговата кандидатура вече след като се развиха нещата около него? Не. А защо не? Това е абсолютно излишно в момента, да задълбаваме в тази посока. Това е приключила страница от политическата история на Има такъв народ към този момент. Петър Илиев ли е приключила страница от политическата? Не, казвам, случилото се е вече затворена страница. Добре. Гледаме напред и се опитваме да не правиме същите грешки. В погледа напред фигурира ли Петър Илиев за бъдеще? Не смятам, че фигурира не само Петър Илиев, много други хора най-вероятно няма да фигурират в погледа напред. Тоест правилно разбирам, че не фигурира в погледа напред. А защо сме се вторачили сега в един човек? Задаваме уточняващи въпроси, както правихме и до сега в хода на разговора. Не смятам, че това е полезно и това не би довело до абсолютно никакъв резултат. А каква беше тогава поуката от случилото се около... Че нещата, че трябва да се случват по различен начин. Това е общата поука от всичко, което се случи в този парламент. Че нещата трябва да се случват по по-различен начин. Включително и в подбора на имената ли? И най-вероятно и в подбора на имената. Опитвам се наистина да проблема намеря... Проблема никога не е само в едно нещо. Проблема е много комплексен. Така че проблема не е само в имената, проблема не е само в... То е във всичко това и начина, по който се случи в неговата съвкупност. Аз за това ви питам и за това дали партията е проверявала фактите и обстоятелствата около неговата книга. Не искам защото... да коментираме повече Петър Илиев, защото пак ви казах, за нас това е приключила страница от историята на Има такъв народ. Но ако излезем извън конкретното име, това, което крият фигурите или това, което... То криете лоша дума, но това, което е част от образа на някоя персона и от фактите и обстоятелства около нея, ако се знае за тях предварително, може да е индикатор за това как да подходи партията към човек. А каква е разликата с хора, които дори не познавах, но побързаха да оплюят?
Не разбирам какво имате предвид. Ами да, включително и с да, много от хората във втория кабинет, хора, които бяха абсолютно нови лица. Сега изведнъж пък проблема стана, че са много нови. И бяха едни абсолютно непознати хора, които вместо да се опитат да ги опознаят като биография и като възможности, всички се втурнаха да обясняват само това, че те са непознати, че са нови. Няма да си забравя въпроса за фигури в ново правителство, но ще се възползвам от това, което ми предлагате като поле за въпрос. Това означава ли, че при следващ кабинет, при следващи резултати от Има такъв народ, които да им отредат възможност за получаване на мандат, бихте се фокусирали на фигурите, които са добили по-широка популярност покри работата си в 46-то народно събрание? Например, Ива Митева, Любомир Каримански. Пак ви казвам, начинът по който ще протекат разговорите за следващото правителство ще са най-вероятно много по-различни от това, което видяхме в този парламент. Така че предстои да видим първо кои политически субекти ще водят такива разговори и тогава ще може да се обсъждат и конкретни фигури и имена. Не очаквайте от мен в момента да ви кажа... Аз не питам за конкретни фигури и имена толкова колкото за подхода. Какво е научено? Подхода и какво... ще е различен. Ама казах. Какво? Ами взимате това, което се случи до момента, няма да се случи това, което се случи сега. Ще е по друг начин. Надявам се обаче същите полки да са си извлекли и останалите политически партии. Наистина този път разговора да бъде различен. Разговора да бъде еднакво откровен и еднакво честен. Какво загуби Има такъв народ от работата си в 46-то народно събрание? Не мисля, че загуби нещо. Не, за загуба не мога да говоря. Това второ място, което отрежда, трето място, което отрежда социологическо проучване от края на август? Местата на настървеното говорене? Не. Според мен много е рано въобще да се говори за места. Първо, второ, трето място, защото тези места ги отреждат хората, отивайки в деня на изборите да гласуват. За щастие това не го правят социологическите агенции, защото знаем години наред, аз поне не си спомням социологическа агенция да е познала избори в България.